Фалитът. Групата на семейството. 575 милиона лева. Булгартабак. Истината. Липсващите имена. Част втора. Инициалите Д.П. С този протокол започва втората история за липсващите имена в делото на най-големият финансов скандал в България през последните 20 години. Разпитът на свидетеля Николай Малинов от 2015 година е любопитно четиво, особено след повдигнатите по-късно срещу него обвинения за шпионаж. Тези обвинения са резултат от досъдебно производство, отделено именно от делото КТБ. Този документ веднага се набива на очи. Той е единственият от над 400 разпита в следствието, в който някой изобщо споменава името на депутата Делян Пеевски. По време на описаните срещи, депутатът Пеевски не е имал никакъв деклариран бизнес и не е ясно като какъв е трябвало да плаща на издатели. Едно изречение от този разпит обаче е особено любопитно. Имали сме и тристранна среща с Цветан Василев и Делян Пеевски, на която се разбрахме, че ще си сътрудничим и няма да си създаваме проблеми. Сътрудничество между депутат, който е бивш следовател и председател на ДАНС, и две лица, разследвани за шпионаж и финансови престъпления. Звучи повече от интересно, но не и за прокуратурата, която дори не е поканила депутата Пеевски на разпит. В хода на разследване на престъпления против финансовата и кредитната система е установена изградена и действаща схема за изпиране на пари. Събрани са доказателства за пряко участие на български гражданин. Повтарям още веднъж, един български гражданин, както в схемата за финансиране, така и в действия на българска територия, които обслужват посочените по-горе интереси под различни форми, включително и чрез предаване на информация, защитена от закона. Българският гражданин е Николай Малинов. Нека оставим шпионската тема и се върнем към източването на КТБ. Ето какво още казва Малинов. Да се върнем към темата тогава Делян Пеевски. Няма когато да се вие връщаме. Помагате на Делян Цветан Василев, какви са ви отношенията с Делян Пеевски? Какъв билен един до друг, какви да са ми отношенията? Той му беше дясната ръка. Какво сега? Каза ви, не желая към тези неща. Кой на кого е бил дясната ръка? Делян Пеевски на Цветан Василев. Но не ме връщайте към тези въпроси. До сега депутатът отрича всякаква връзка с банката. Нямаме отговори на официално поставените въпроси към него. Аз не го разрешавам случая КТБ. Искам пълна публичност, да е ясно, че нямам общо случая КТБ. Наблюдаващия прокурор Иван Гешев е на сходна позиция по въпроса. В хода на разследването ние не сме установили някакви неща, които да са свързани с господин Пеевски, които да касаят описаната от мен схема, и затова не сме го посочили в това изложение. Нека видим какво има в делото КТБ и кое от тези твърдения е вярно. Внесеното в съда обвинение е 1360 тома. В него откриваме десетки документи, протоколи и писма на директорите на банката, в които се споменава името на Делян Пеевски и инициалите Д.П. Тези стотици томове са само разпечатките на кореспонденцията, открита в иззетите компютри от главния офис на КТБ. От тези имейли разбираме, че в последните месеци, преди затварянето на банката, нейните директори ежедневно следят и обсъждат една особено важна тема. Нещо, което те наричат групата на семейството, групата на фамилията или групата Д.П. Това е списък на фирми на групата, който се следи всеки ден през май и юни 2014 година. Тези фирми са известни от много публикации като свързани с депутата Пеевски и имат богата история в усвояването на обществени поръчки за десетки и дори стотици милиони. В този списък са и най-малко от две фирми, които участват в консорциума за българската част на проекта Южен поток, който беше спрян през 2014 година, едва след намесата на Европейската комисия и американски конгресмени. За този проект Цветан Василев директно ни отговори така. Пеевски беше монополизирал и селекцията на фирмите от българска страна. Две негови, една свързана с БСП и Орешарски, една заради интересите на Борисов и една на Първа инвестиционна банка,
която в последствие се оказа съвместна с него. Убеден съм, че в Южен поток се крие отговора защо руската банка ВТБ подкрепи атаката срещу КТБ през 2014 година, от което претърпяха финансови загуби, вследствие компенсирани от придобиване на важни активи на КТБ, които аз наричам кражба. Директни обвинения в политическо лобиране и още една голяма тема с мирис на корупция по върховете на властта, която изглежда останала незабелязана от прокуратурата вече 5 години. Връщаме се към списъка с фирми, който директорите на КТБ внимателно са следили. В разпечатката от стотици мейли е видно, че банката се следи зорко за всякакви промени по собствеността на групата на ДП и се преговаря активно за плащане по техни заеми за десетки милиони. В този мейл от 27 май 2014 година, само 3 седмици преди затварянето на банката, главният юрист на КТБ изпраща на колегите си справка за подсъдността на групата ДП, с което те видимо се готвят за завеждане на десетки дела срещу фирмите от този списък. За какви вземания точно става дума? В една от работните таблици, с които Цветан Василев е правил баланс на пасивите и активите на бизнеса си, срещу инициалите ДП1 стои сумата от 575 милиона лева. А друга записка на Цветан Василев, свързана отново с фирмите от наблюдавания списък ДП, пита своите директори. А платиха ли нещо изобщо? Всички тези документи ясно говорят, че банката очаква плащания. Още един документ с подписа на Цветан Василев води до още по-интересна следа. Цигареният производител Булгартабак е един от VIP клиентите на КТБ. Ето един мейл от адвоката на бизнеса на Делян Пеевски, Александър Ангелов, до Цветан Василев, в който те обсъждат транзакции на стойност 70 милиона евро, свързани именно със собствеността върху цигарения бизнес. Държавният холдинг Булгартабак беше приватизиран през 2011 година от австрийска фирма. Премина през дубайски и лихтенщайнски компании, всичките с неизвестен краен собственик. За кратко, акционер с 5% от акциите беше и депутатът Пеевски. А според банкера Василев, истинският му дял във фирмата е не по-малко от 80%. Къде е истината? Само прокуратурата може да каже, ако поиска официално тази информация. Нито един документ не показва такова действие. Връзката на КТБ с Булгартабак става още по-интересна, ако си припомним как през 2011 година, въпреки скандално променените в движение правила за класиране на кандидатите в приватизационната процедура, нямаше никакви критики дори от опозицията в парламента. Имаше и в БСП изрично указание този въпрос да не се рови. И значи имало сговор между всички. Ето връзката на Делян Пеевски и Цветан Василев с ръководството на БСП нема е новина за някой. Кой издаде тази заповед? Помните ли да не се говори? Е, такива заповеди може да ги издава само един човек. Председателя на партия. Естествено. Сергей Станишев. Тези документи хвърлят светлина върху задкулисната част на преминаването на важна част от българската икономика към напълно неизвестни собственици. От тях изплуват директни съмнения за политически протекции, за търговия с влияние и дори за директни плащания към политици от върховете на властта. Нито едно следствено действие в делото КТБ обаче не показва интерес към подобно разследване. Десетки документални следи, 9 цифрени суми, а ето какво отговаря наблюдаващия прокурор Иван Гешев на въпросите на медиите. Толкова е доказано. Това е положението. Ние работим с доказателствата. Ей, журналисти, казах и политици, може и магистрати. А с постановлението на Ангел Илиев запознахте ли се пак да ви питам няколко години по-късно? Вземете ми го, пратете на имейл, че сте много притеснен в това постановление. 2008 година, то казва, много че Пеевски е тегнил кредити от КТБ. Пратете ми го, боля ви се, че вече почвам да ви... Че сигурно някакви много интересни неща пише. Ами пише, че Пеевски е тегнил кредити от КТБ. Ами откъде бяхте между другото? Коя медия? В момента съм от Свободна Европа. 5 години по-късно. Истината за източването на КТБ продължава да е само тази, която е официално обявена от прокуратурата. Една финансова пирамида, източвана от своя собственик. Къде всъщност са отивали парите и кой освен обвинените е техния краен получател? Вече 5 години няма отговор на този въпрос. А днес
Медиите на депутата Пеевски, финансирани с кредити от затворената банка, са измежду най-големите поддръжници на наблюдаващия прокурор по делото КТБ Иван Гешев, който вече е кандидат и за главен прокурор. В следващата серия продължаваме да търсим отговор на въпроса къде всъщност потънаха парите на вложителите в КТБ и докъде е стигнала скритата мрежа от влияние на затворената четвърта най-голяма банка в България. Гледайте ни и споделяйте това видео.